скъпа визия, но с ефтини продукти. За протокола под скъпа визия и ефтини продукти имам предвид тези две неща. Здравейте хора и добре дошли обратно в моя канал. За тези, които не се познаваме, аз съм Дани, приятел ми е да се запознаем и днес ще правим тази визия на Кайли Дженър и обаче едновременно ще изпробваме и тези две неща, които си ги купих от Jumbo, които са на марката Ужас. Направо казвам ужас. Да, и двете са на тази марка. Като цяло имам предвид скъпа визия и ефтини продукти под тези две неща, които си ги взех от Jumbo за буквално стотинки. Или по-скоро вече да казвам цента, защото честито ни евро, хора! Да, по принцип, първото ми видео за 2026 беше онова, където правя анбоксинг, където 2026 и 2025 са в едно видео, като когато си анбоксвах нещата за маникюр, беше в 2026, когато си анбоксвах палитрата, а именно ето тази на Douglas, беше 2025, затова ето това е официалното ми видео за 2026, защото в него ще има само неща от 2026. Да, ако съдържанието ми ви харесва, абонирайте се за канала и оставете лайк. Като викам, ще правим ето тази визия на Кайли Дженър, като мисля, че тя е от 2016. Не знам, секунда да проверя. Да, не съм се излагала. 2016 година е, като започваме. Така, да започваме с веждите, като моите вежди са боядисани. Не знам дали ще имам нужда да ги подчертавам, но все пак ще ги вдигна лекичко с гел. И ето така ще преценя. И ето така ще преценя дали имах нужда от боядисване, подчертаване. На Кайли веждите са малко, мисля, че по-дебелички. За сега така ще ги оставя, мисля. За сега така ще ги оставя, да. Започвам да си хидратираме лицето. Тази слънцезащита действа около време. Ето тук що се намазах и вече лицето ми, сияе. Добре. В принцип, знаете, че снимам добре оттатък заради видеото, но вече мога да снимам където си искам, защото по принцип нямам абсолютно нищо, никаква палитра, нито нищо с огледал, освен тази на Douglas, и заради това в момента в нея се виждам. Затова идох да снимам тук на хола. По-удобно ми е, светлината е по-добра. И да, добре. Започваме с фондитена, като той ще да капне. Хора, мисля, че фондитена ми твърде дълго време е седяла с главата надолу и затова капе без дори да съм го изтискала. Ето мегачетката, която дори няма да ви излъжа, че е чиста. Не знам, но толкова много обожавам този фондитен. Откакто съм си го купила, мисля вече само него да ползвам. Защото в момента се гледам в огледалото, гледам се и в камерата и лицето ми е все едно, имам филтър. Особено когато завършвам грима и се виждам в огледалото. Толкова хубаво се преливат нещата заедно с него. И между другото, това е фондитен, който са го ползвали през 2016. Никога не бих се сменила
любимата марка за фондютен, а именно Maybelline. Имала съм и скинтинг и ето ползвам и фондютен. Така ползвах скинтинга им и просто нямах нужда дори от хидратиращ крем. Нямах дори от хидратиращ крем лятото, защото скинтинга толкова много ми хидратираше лицето. Добре, сега е ред на контура. Затова този път няма да го затоплям на ръката, ми директно ще го разнеса. Добре. Защото имам нужда от малко повече този път. Добре. Сега да го... Добре, хора. Сложих си ето тук руж, лекичко. Сега си слагам и ето тук. Кремообразен и този път. И не го не затоплям в ръката ми. Мисля, че сложих прекалено. На камерата не знам защо не се личи, но е супер. И на камерата е супер, просто не се личи въобще, че имам руж. Така, сега си слагаме каквото има от коректора ми на Magic Star. Аз купих спирал и фиксира спира, обаче забравих тези важни неща да си купя, като чема се намокря гъбичката. Добре. Господи. Като на местата, на които виждате, си сложих от ето този стик коректор. След като замазката на лицето ни е готова, е време за... Забравих да сложа коректор на най-важното място, като там слагам се в Magic Star. Добре, като смених мястото, че мисля там, че е много тъмно, сега запечатваме с бялата ми пудра на Trendy 8 Up. Не мога да го изрека. Колкото е останало от нея. Тя между другото да си пада, ще да забравя, че си слагаме много лекичко. Много лекичко руж. И това ще сложат моето сърчице. Прахообразен. Забравя да кажа. Отнемаме просто бляска, защото нямам от тази пудра, забравих как се казва, не прахообразната. Не насипана, ами забравих как се казва. Почваме с бронзер, прахообразен. Като внимавам с количеството. Добре, на добра вълна сме отишли. На огледалото изглежда супер. Добре. Почваме с очите вече, като си вземам ето тази чечица. Имам си
ето такова кафяво. Чакайте само да го покажа. Взимам от ето това кафяво, а именно бронзъра, защото другото насенка кафяво ми се струва твърде тъмно. Трябва да се получи нещо ето такова. Като ето тук вътре в гънката на окото си взимам ето това бяло. Да. И се мацам с него отвътре. И се взимам накрая от ето това бяло. Хора, очите станаха брутални. В принцип, трябва ми очна линия, обаче аз нямам очна линия, защото забравих да си купя. Това ще нарисувам очна линия и ще се върна. Знаех си, че някой ден това бебче ще ми потребва. Относно тази очна линия, сега я преправяме и я сливаме с сенките с малко по-тънка четка, като ви обещах, че днес ще имам тънка четка. Добре, очите ми искам само да кажа, че са станали брутални, но не знам камерата защо не ги показва така, както ги виждам на огледалото. След като завърша визията, ще отида право до лампата, за да ви покажа целият грим отблизо. Сега е моментът на истината да пробваме тази очна линия. Защо не фокусираш? Ушъс. Не мога да го кажа правилно. Така, отварям го сега пред вас, като четката не ми се харесва. Не ми харесва нещо. В принцип гъстичка е, но четката нещо не ми харесва. Сега ще разберем дали става нещо от нея, ако не ще си вкарам вътре моята си четка на есенс, като ме домързя да отида до... но не ме домързя да отида до Джумбо. О, не. Това е много зле. Това е изключително зле. Ще сложа няколко слоя, за да видя дали ще ги вдигне. Кой да види, имам нова спирала. Ужас. Но и аз имам вина, защото сложих тези мигли, които направиха моите мигли ужасно къси, след като излезнаха заедно с тях. Но днес ще направим ето това. Ще сложа ето тази красива четка вътре в тази красива спирала. И така ще си вдигна миглите. И отцапах се, да, ще го изтрия, но това е абсолютно друго нещо. Добре, хора, това е каквото можах да направя. Може би спиралата не е виновна, нито четката. Устните ми засъхнаха. Аз самата съм си виновна. Си сложих тези ужасни мигли. Добре, ще стих си окото. Като сложихте тези мигли, моите паднаха заедно с тях и заради това може би се получи ето така. Сега ще си рисуваме леки косъмчета на вежди, като се потострям молива. Като казах на жената да ми сложи черна боя, обаче мисля, че тя ми сложи кафява. Сега с банановата пудра.
Добре. Взимаме си лекичко от кафевия бронзант и слагаме на местата, на които не сме слагали. И си слагаме лекичко край ето тук. Съвсем лекичко. За да придобие матов ефект. Още един слой от пудрата. Слагаме от... аз искам да направя бели, няма да съм. Слагаме този розов руж. Слагаме си хайлайтер. Сега си подчертаваме устните, като ги хидратирах малко с гланс. После сега ето такъв цвят червено. Слагам се от този гланс, защото то блендира самия молив и цвят. Сега е ред на този фиксиращ спрей, който пише Matte Stay All Day. Най-меко става целия ден. Целият ден и сега ще се пръсна и ще ви покажа на вечерта, преди да махна грима, дали е останал евентуално целият ден. То няма да лъжа. Ще ви покажа наистина на края на деня какво се е получило. Да, хора, това беше от мен. Ще се видим в следващото видео. Чао!